Здравейте, приятели! Аз съм Зори и днес ще ви споделя как ние се грижим за нашата градина. Има някои тайни за поддържане на красива градина, без чак толкова много усилия. Искаме да се забавляваме, да си почиваме, да се наслаждаваме на живота, но в същото време искаме и красива градина, добре поддържана къща и всичко да ни е красиво и уютно, но пък без да полагаме кой знае какви грижи за всичко това. Не искаме да робуваме, да слугуваме на къщата и на градината, затова сме оптимизирали максимално грижите за нея, като аз следвам няколко правила, за да може да се наслаждаваме повече на живота и по-малко да се грижим за градината и в същото време да имаме свежа и зелена градина. Първото правило е, че не трябва градината ви да е с голяма площ. Тя трябва да бъде равна и добре организирана от към растения. Ако изберете растения, които растат бързо и храсти, които трябва постоянно да подрязвате, то вие ще трябва или да занемарите градината, или редовно да й отделяте време, за да изглежда тя в добър вид. Друго важно нещо е полянките да бъдат по такъв начин направени и устроени, че да се косят лесно, съответно да бъдат равни и да няма много растения, които да заобикаляте и да губите времето си в косене на трева. Много е важна и почвата. Нашата почва тук в градината не е от най-благоприятните и плодородните. Влагата много бързо се просмуква и почвата изсъхва, съответно и тревата страда. Затова решихме да си инсталираме система за поливане. Първоначално решихме да инсталираме капково напояване, но за целта трябваше да се прокопаят много канали, буквално да се направи поляната на решетки. Това беше доста трудоемко и решихме да си спестиме работата. Инсталирахме пръскачки с компютър, които се включват, когато им зададем настройките, и така си поддържаме свежа тревата. Под земята са прокопани канали, през които минава системата за поливане. Абсолютен мит е, че ако имате красива и зелена полянка, вие трябва постоянно да я косите и всичко това е много трудоемко. Всъщност, поляната се коси веднъж в седмицата, ако валят редовно дъждове. Когато дъждовете спрат и се засуши, тревата също спира да расте и ако вие не я поливате редовно, то не е необходимо да я косите постоянно. Също така, голяма грешка е, ако решите да си спестите едно косене и да подрежете тревата много ниско. По този начин вие унищожавате нейните листенца и стъбълца и дори може да я убиете и да чакате дълго време, докато тревата ви се възстанови. Затова не трябва да я подстригвате прекалено късо. Не е толкова трудно да се коси тревата. Ние нашата я оправяме за около 20 минути, един път в седмицата. Това е алея с декоративна трева. Тя е с червени връхчета. Има нужда от много вода. Лятото много бързо си губи свежестта, трябва да бъде поливана всеки ден, трябва и слънце. Ето тук в края, където е в сянка, тя се развива много по-бавно. Едно от нещата, на които аз държа и искам да има в моята градина, е тя да бъде с жив плет отстрани. Особеностите при живия плет са, че има растения, които са много бързо растящи, съответно бързо ще се здобиете с жив плет, но за сметка на това трябва да го поддържате и да го режете редовно, може би всеки месец. Ако живия плет е на по-голяма площ, това ще стане изключително трудоемко. Нашите
Огради са около 3 метра и дори едната е 4 метра висока. Това е изключително трудно за поддръжка, затова сме решили храстите да бъдат от по-бавно растящ вид туи, които поддържаме, като подрязваме около 3 пъти през годината, най-вече пролетта и есента. И ако се наложи в средата на лятото. Но когато туите станат достатъчно големи, те не трябва да бъдат рязани и оформяни всеки път. Необходимо е да бъдат изрязвани само клончетата, които са излишни. Храстите са почти идеално подстригани, а там сме решили да си оформиме арка, защото Велизар е сложил контейнер за събиране на дъждовна вода от лука и през арката там отгоре минава тръбата. Особеност при туите е, че те колкото повече бъдат рязани, толкова по-бързо растат. Така че когато те заемат необходимата форма, която вие желаете, трябва да спрете да ги подрязвате толкова много и да режете само излишните клончета. Така ще достигнете един етап в развитието на вашите храсти, в които те няма да се налага да бъдат рязани толкова редовно и вие ще може повече да се наслаждавате на градината. Тази част от оградата е голямо предизвикателство, защото съседът не си е подкастрил неговата част от оградата от 3 години и клоните са станали много дебели. Тримера не може да ги подреже. Освен това, оградата е много висока. Както виждате, до мен аз съм изключително голям любител на кактусите. Гордея се точно с тези мои придобивки, които са тук до мен. Това е един вид опунция. Опунцията е изключително благоприятна за развитие в България, като зависи кой вид, защото някои видове издържат до 0 градуса и те загиват. Трябва да бъдат пренасени вътре и съответно да бъдат отглеждани задължително в саксии. Но има и опунции, които издържат до минус 20 градуса. Изключително красиви са. Тази до мен е без бодли. Лятото цъфти обилно. Това е един изключително палав кактус, който боде ужасно много. Пуска си тези бодлички. От доста време съм се заканила, че ще го изхвърля, защото наистина ми омръзна да ме боде. Не мога да го пресъдя, защото ми се забиват бодли постоянно. Включително и преди малко ми се набиха много бодли. Няколко пъти ходих в банята да ги махам с пинцета и си казах, че ще го изхвърля, но все още не съм го изхвърлила, пресъдих го. Ще стоя и така отделно, в отделна саксийка. Допреди това беше посаден с други кактуси на едно място, но май ще си го запазя. Всеки път му се заканвам, но не мога да го изхвърля. Посадила съм си кактуси в ето тези купи. Много често кактусите изглеждат живи, но всъщност отвътре са изгнили и се надявам тези да не са така. Като ги бутам, изглеждат стабилни, с стабилна коренова система, но пък не растат. Надявам се да се съвземат и да започнат да растат, защото цъфтят много и цъфтят страхотно. Това е другата купа с кактуси. Вътре имам някои кактуси, които ми се отчупиха от големите кактуси и съм ги посадила. Този е нов вид, този става гигантски кактус. А това е опунция, аз имах от нея много по-голямо растение. Посадих си кактусите, оказа се, че тези, които не растат, наистина не са живи вече и са загинали.
Тази година съм изключително щастлива, защото намерих в един от магазините изключително рядък вид кактус. Това е Опунция виоласеа. Това е нейния паспорт. Издържа до минус 20 градуса, а в интернет пише, че издържа понякога и до още по-ниски температури. Много е интересен този кактус, защото той е лилав. Колкото по-студено става, толкова по-лилав става. А през лятото, ако го оставим без да го поливаме, от сушата и от високите температури започва да страда, което го кара да става лилав. Тук имам още два кактуса, които все още не съм посадила. Този съм си го купила днес. Вижда се, че тепърва ще пуска доста пъпчици, а пък този просто не спира да цъфти. Вижда се, че има две пъпчици, които са тръгнали. Той цъфти постоянно през лятото. Лавандулата също е едно от растенията, които аз харесвам в моята градина, защото се развива много бързо. Когато лавандулата е посадена в земята, става на топка буквално за 1-2 години, в зависимост от сорта, защото има лавандули, които са по-бавно растящи и по-бавно цъфтящи, но тази, която имам аз, е от по-бързо развиващите се, от бързо разпространяващите се и буквално се е размножила до такава степен, че ми се налага дори да изкоренявам растения, които са пораснали на места, на които не им е точно там мястото. Тук имам още две лавандули, които не знам поради каква причина не цъфтят. Гледам ги вече втора година. Четох в интернет, че различните сортове започват да цъфтят по различно време. Ако не цъфне скоро, може би ще я махна, защото така само ми заема място тук на двора, а пък не цъфти. Тук имам една голяма лавандула, която също скоро ще цъфне. Посадих си я миналата година, порасна изключително бързо. Тук имам 3 хортензии. Това е втората, а това там е третата. Цвета на хортензията зависи от киселинността на почвата. Ако почвата е киселинна, цветето усвоява по-добре алуминия и това допринася за нейния син цвят. Ако почвата е неутрална или алкална, цветето става розово. Ако е нещо по средата, добива различни нюанси между лилавото, синьото и розовото. Единствено белите хортензии не могат да променят цвета си. Това е хибискус или дървовидна ружа. В България е много популярна, но точно този вид е албинос. Чисто бял, дори вътрешността, където са му тичинките, е бяла. Още е много млад, надявам се да цъфне. Тук пред къщата имам 2 алеи с буйна зеленина. Това е самопосадила се лавандула. Това не знам какво е, взех си го и него като съвсем малко растение. Това е декоративна трева, която също се е самопосадила. Този храст, той ще цъфти целия. Тук едно цветенце вече е цъфнало. Следва още лавандула и един храст джудже. Това е много малко дръвче, което расте много бавно. То не е младо. Всъщност може да видите колко е дебело ето тук в основата.
и след него следва една огромна топка лавандула. Това е може би 1,5 метра топка, която скоро ще цъфне. Дава обилен цъфтеж. И за финал ще си направим по един коктейл с лимончело и с сок от бъз, който аз съм си направила. Много обичаме сок от бъз, но го използваме най-вече за коктейли или просто го пием по-рядко, защото избягваме захарта, която е в него. Но сега няма как да не се насладим. Ще направим и за децата. Ще го декорираме с билки от градината за красота, а и за аромат. Надявам се видеото да ви е допаднало и да сте научили някои полезни неща от моя скромен опит като градинар. Абонирайте се с камбанката, коментирайте и споделете видеото. Чао от мен и до следващия път!